Здравейте! Намирам се на едно прекрасно място на езерото Арлингтън. Потичах малко и реших да спра и да направя кратко видео с дихателна техника, защото ми направи впечатление, че хората, които тичат, не знаят да дишат и се уморяват. Те искат физически да изглеждат добре и това е прекрасно. Само че когато ние имаме проблем с дишането, тогава на нас ни е много по-трудно да постигнем този резултат, за който всъщност тичаме. А за какво тичаме? Първо освобождаваме напрежението в мозъка, като си даваме почивка на мозъка и той започва да работи правилно, изпращайки сигнали до всички части на нашето тяло, за да работят правилно. Когато потичате добре, за това можем да говорим много повече как да дишаме и как да бъде вдишването и издишването, но когато приключите с дишането, има една такава приятна умора и не знаем какво да правим. Завършвайки моята обиколка днес, си спомних за едно прекрасно упражнение, нарича се Ситали Пранаяма. Какво е пранаяма? Това е упражнение за дишане, за повишаване на енергията на нашето тяло. Ситали Пранаяма е вдишване през уста, издишване през нос. Като вдишването през уста се прави през един малък отвор на устичката, като ние го правим образувайки с езика си ю, лек отвор, като го докосваме, като докосваме езика до долната си устна, без да излиза от нея. И издишваме през носа. Много хора не могат да закръглят езика си, затова си представете, че вдишвате, сякаш дишвате през сламка, за да пиете, само че пиете въздуха. И това го правим 26 пъти, не повече. И ефектът е уникален. Забавяме температурата, повишената в тялото. Забавяме мисловните процеси и даваме възможност на тялото да започне да се възобновява. Нека да го направим заедно. Ръцете може да поставите в Гиан мудра и да ги поставите или в скута си, една върху друга, и да започнете самото упражнение. Вдишваме през уста, затваряме очи, издишваме през нос. Вдишваме през уста, издишваме през носа. Продължаваме. Държим през цялото време гърба изправен, седнали сме в спокойна позиция и не движим нищо друго, освен дъхът си. Вдишваме, издишваме, вдишваме през уста, издишваме през нос. За да завършим упражнението, вдишваме дълбоко през носа и оставяме въздуха в тялото без да издишваме. Задръжте. Наблюдавайте се. И бавно издишайки, когато сте готови, отворете очи. Бъдете здрави, Сатнам.